Здравейте на всички! Здравейте! Днес съм с Момчил Милев за поредното интервю или подкаст, както е модерно. Разговор. Това, разговор, да. Чудих се как да го представя. Той е човек, който е доста свързан с бодибилдинга в България. Бил е състезател преди. Сега е човек, който се занимава с добавки. Бизнеса му е насочен към културизма и изобщо към спорта. Той ще разкаже за него малко по-подробно. Да почнем от самото начало. Как си започнал с културизма? Коя година изобщо? В годините тогава как се запали към този спорт, като тогава не е бил толкова известен? Започвал съм много отдавна, 16 годишен. 91-ва ми беше първото посещение в фитнес зал. При това съм тренирал вкъщи с пружини, с пуровки, лостове, бягане, но мога да кажа така, че рождената дата, когато осъзнах какво е бодибилдинг, е март месец 91-ва. Още в първия си тренировачен месец направих дневник. Как се ти трябва, почнах да си пиша. Ама как реши да направиш дневник? Гледал ли си го някъде това нещо? Или просто от само себе си така се... То става много бързо, се случват нещата. Значи ти като първо тренираш, защото нали, всеки знае, че трябва да тренираш, да си по-здрав, по-силен, по-издържлив. Да. Нали. Почнах си с тренировките, но въобще не съм знал какво е бодибилдинг. Да. Просто си тренираш. Да. Така, имаше хора, които тренират покрай мен, но не го въобще го свързах с думата бодибилдинг. Знаеш, че да тренираш означава да си здрав, добре сложен. И вече с първото си посещение в фитнес зала, вече нещата приеха името бодибилдинг. Yeah. Културизъм, нали, тогава. Yeah. И вече веднага тръгваш да четеш, да се обогатиш. И може би първата информация, която ми е дошла, е било да си водиш дневник. Как тренираш, какво правиш, yeah. Почваш да събираш информация, нямаше къде да се чете това. Списания, вестници, беше абсурд. Те дойдоха доста по-късно. А какви години си бил тогава? На 16? На 16, да, на 16. А ти си от София? Не, в Разград почнах да тренирам, да. Първата нямаше още зали. Първата тренировка, която направих, беше в Мазе. Да, в Мазето се тренираш. Защо ти казваш зала, вижди, тогава има ли зали? Не, после доста бързо се направиха залите. Да. В интерес на истината, родителите ми, баща ми не ми даваше да тренирам. Ще останеш нисък, няма да ти повлияе добре. Да. И аз продължих да си тренирам на лостове и в спудовки вкъщи. Обаче ги гледам такива някакви момчета, има където почнем с тях. Тренират зала, да, и бях по-як от тях, да. Гледам ги, така взеха да понапредват, взеха да позаякват, нали, взех да изоставам, викам, а няма стане така, да, и аз стоя в залата. И в същото време пък братовчет ми имаше в зала. Братовчет ми имаше зала и отидох при него да тренирам. И едно от първите неща, които ми каза, да ми сложи штангата на гърба и да ми каже, бе, клякай, всеки става як нагоре, обаче вика, никой не кляка, никой не кляка. И колкото пъти ме бидеш и в залата, аз имам гърди, няма, вика, тук идвай и почвай да клякаш. Тогава има ли състезания по бодибилдинг? Имаше, даже някъде на първата ми година тренировки нямах още година. Георги Георгиев е от Разград и тогава му беше една от най-добрите форми. И с ним беше се прибрал, той беше студент в Стара Загора, беше се прибрал в Разград и снимаше едно видео, доколкото си спомням, искаше да се промотира, да се лансира навънка в чужбина и направи едно ново видео. Ние присъствахме на това видео, цялата зала стоеше и гледаше, все едно не сме виждали такъв човек. Той беше 97-8 кг, но все едно виждах Арнолд пред нас. Да. Той, не знам дали го знаеш как изглежда, да, много му прилича физиката на Арнолд, ръцете така, бицепса, трицепса, талията. Тогава не имало такива явно физики, а тогава имало ли такива добавки, имало ли къде се набавят? Добавки, първите добавки, се които види, чух за добавки, първите добавки, които видях. Да. Да си говоря ли? Да. Първите добавки, които така видях и чух за добавки, бяха на... Имаше един приятел, който беше много близък с Николай Антонов. Той е най-бързият български лекоатлет на 200 метра шампион. И той му даваше някакви протеини и той пиеше така от този протеин, да. Даже няма да забравя. Той беше от тия, които ни тренират крака и каза, аз почвам да тренирам крака. Взе една такава кутия протеин
и мога ти кажа, за две седмици краката му бяха по-малки от моите, изведнъж станаха по-големи. От, значи, добавките работят. Да, сигурно не знам дали е за този протеин, просто сме били по-млади, така са случвали нещата. Но натисна краката и за една седмица. Един друг приятел пък имаше, си беше взел пак протеин такъв, пак му бяха дали пак някакви лекоатлети. Вика, толкова хубаво мириш, ще го отваряш като романтизатор вкъщи. Свършила е кутията с протеин, отваря го дърво. В такива времена живеехме, нямаше ароматизатор, използвахме. За стероиди имаше всичко по аптеките тогава. Бяха на някакви цени 7 стотинки, шишенци, вионабол, 5-6 стотинки. Мисля, достъпни са били и са ги ползвали, предполагам, нали, тогава? Ами, достъпни бяха, да. Имаше си ги насякъде по аптеките. Не са, смяташе като за нещо толкова лошо, толкова вредно, толкова... Питам те, защото, примерно, ако си комуникирал с този, да ти казваш, той дали е ползвал според кой? Тебе и този Георги. Георгиев ли? Да. Ами аз не мога да говоря от негово име. Да. Не мога да говоря. Да, ясно. Да. Нормално. Дори да имам предположение, не ми е правило да го кажа. Много хора съм чувал, нали, така по-старите билдери казали, ами аз не съм знаел какво е, тренирах си без стероиди, без нищо. Е така, реших да изляза на стезание, ама как става тази работа? Аз, примерно, ако аз реша да съзявам и няма откъде да добия тази информация, бих си взел някакви неща. Но пак да, трябва да питаме конкретния човек. Не можем да говорим от негово име, той... Не, не говорим, да, по принцип. По принцип има много... Примерно 2000-та година масово съм гледал интервюта на състезатели, казвали, аз излизах, не знаех как да се храня, не знаех нищо, излизах чисто и си се състезавах чисто и това е. По принцип, ползваха се тия неща и по наше време. Имаше, между другото, аз съм започнал като състезател, първите ми няколко състезания 5-6 без стероиди, това може да се закълна в нали, фото кажеш, до младежи до 21 години, дори имам медали от състезания, съм побеждавал хора, които са вземали стероиди без да съм вземал. Да. Значи това си го казвам. Мога да се закълна с това нещо. Имам хора, приятели в Балчик на едно състезание, там имам второ или трето място, Кирил Стоянов. От Пловдив, не знам дали го знаеш. Не. Той е абсолютен републикански шампион за 2000-та година. С него съм състезала там, с Тони Шивачев съм се състезала там, с Георги Слава съм състезала. Всичките бяха в моя категория. Предполагам, че всички са вземали химия. Аз тогава не вземах химия и ги съм ги побеждал без химия. А ти каква категория започна? 7-5. 7-5? Тогава бяхме юноши до 18 години. Да. Аз бях, Георги Георгиев ме подготви тогава състезание. Mm-hmm. Не ми е казал да вземам химия, не ми е дал химия. Да. Аз не съм вземал химия. Аз съм тогава знаех, че съм вземал, викам, докато не ми завърши растежа, примерно докато не стана на 22-3 години. Да, всеки сам се решава. Да, нали, съм си казвал. Ясно ми е било, че аз голям шампион, без тия неща няма да стана. Но съм си смятал, така съм си обяснявал чисто физиологично, че без да ми завърши моето образуване на ендокринна система, да ми съзрее организма, аз бих нарушил някакви процеси и не му бих дал правилната посока. В принцип и сега е по същия начин, да. Нали, съветваме по-младите да не се изобщо... И мога да дам още един такъв пример, значи Христомир Христов, той по същия начин, доколкото знам, на първите състезания пак без химия, нали, защото съм работил с него. Митко Димитров късно започва да се състезава, което му е помогнало да съхрани една собствена ендокринна система, която в един по-късен етап почваш да я стимулираш, ти имаш собствена основа, която може да отскочиш от нея. Рони Колман е по същия начин, ти знаеш на колко години почва да се да тренира. Аз му гледах снимки на 27-8 години. Да. Може би съм по-едър от него тогава. Да, има много наши състезатели. Изведнъж дръпва там към 30. Да, има много наши състезатели, които ги гледаш на 18 добри, на 21 страшни и изведнъж почват да прегарят следващия момент, защото се изхабява. Изхабява се. И мускулатурата, ендокринната система, ти не можеш да почнеш толкова малък да я стимулираш, да я стимулираш. Аз си мисля, че се губят детайлите. Забелязвам се при наши състезатели, че се губят детайлите. Примерно в едни години е топ състезател, после почва да пада надолу. Може би точно заради това. Изхабя, да, и има и едно нещо друго, нали, което във времето, колкото по-дълго се опитваш да си в една форма, толкова по... Но макар че ставаш по-запознат, имам предвид, вече го познаваш тялото си и така нататък, но има природа, не можеш да я победиш. Да. Така има един прозорец, който е... Не искам да го фиксирам. Има изключение, примерно
Декстър Джаксън и така нататък, но има може би един прозорец от едни 15 години, които ти дават възможности да си разгрееш потенциала. Да. Тия 15 години, дали ще ги почнеш от 25 нататък, от 18 нататък, това са периода, нали, на по-силен форсаж. След това винаги започва едно изхабяване и това загубата на детайлите го има и според мен е, че има препарати, които, примерно растежен хормон, инсулин и така нататък, които водят до хиперплазия на клетката, които водят до образуване на съединителна тъкан и те почват да скриват детайлите. Да. Това не е само да тренираш на стероиди, защото стероидите не водят до такава съединителна тъкан, не водят до хиперплазия и колкото повече тренираш, толкова повече детайлите стават. Докато растежния и инсулина, те малко почват да раздуват така и съединителна тъкан и други неща. Порастваш на обем, обаче губиш. Да, обаче губиш детайлите, да. Добре, минаваш 18, след това продължаваш пак състезанията. Да, продължавам със състезанията и на 21 години си направих първият цикъл. На 21 на републиканското. Помниш ли си какво е било? Ами, вижте, аз си спомням, ама да не стане така да все едно да го приема това, че ги караме по този начин. Нали, не съм лицемерен, казвам го, че съм вземал, но нашето, което вземе ние културисти, малко е или много е някакъв наш емпиричен опит. И примерно при тебе едно, при мен е друго. А има хора, които не могат да го синтезират като информация и са готови да го копират. Нали, да. Затова по принцип съм вземал тривиалните неща, които ги имаше по аптеките тогава. Да. Ретаболил, метан, но за дози, за такива неща... Не, дози и такива неща. Дори мисля, че YouTube забранява и затова даже ме питаха някакви коментари, що не споменавам дози и такива неща. Именно заради това, защото моят организъм, примерно, приема нещата по различен начин, ваше не знам как да, ще приеме. Да, нали? И просто не искам да коментирам. Ти дори като специалист и като човек, дето е спорта, знаеш, че аз и ти да тръгнем се готвяме дори с един и същи треньор, ще ни даде различни неща. Да, различни Точно това ще я да питам. Така че това да се копира, да се копира така не сляпо, няма никакъв смисъл. Дори ти при една и съща диета, при една и съща тренировка, различни неща някой път или по различен начин. Трябва да го прецениш нещо. Да. Дори аз при себе си забравям, че всяка година самата храна ми действа по различен начин. Да. Примерно тази година много съм намалил въглехидрата, бях го намалил. Формата, нали, много добра за мен беше. Да. Най-добрата щях да изкарам сега. Предните години ям много въглехидрат, формата не е чак толкова добра, нали? Да. Различно. Затова трябва някой, нали, който има опит, знание да анализира, да даде съвет, да каже това, да предположи някакъв резултат, нали, да не стреля слабо, да само проба грешка, защото само с проба грешка все пак трябва да се ползва и някакъв опит, който е натрупан. Ми, аз понеже тук последните две години с външни треньори такива от чужбина, работя и си казвах, нали, те ще ми кажат нещо по-различно, обаче може би те имат доста хора, нали, които готвят. И той ми казва някаква диета, която може би я дава на всеки и нещо не се получаваше. И аз пак си гледам по себе си. По себе си, разбира се, да. Според мен треньора трябва да е близо до тебе, да е в залата, да ти следи реално нещата как се случват. И знаеш ли кое е най-интересното? Че аз като започнах да тренирам бодибилдинг, по нашето време точно имаше едно така правило, бодибилдинга няма треньор, сам си треньор. Да. Тогава беше така, всеки, нали, презумпцията беше, всеки сам трябва да си опознае тялото, да види кое му действа, защото няма шаблони. И тогава пък, може би, това ми е помогнало, впоследствие в работата ми като треньор, аз да наблюдавам, експериментирам, да уча, да не чакам някой на готово да ми даде някои неща. Еми, да, това е начин. Докато сега всеки иска да има треньор, което е нормално, нали, което е нормално. Как според тебе би избирал човек най-добрият треньор? Защото, примерно, ние с тебе сме приятели в залата, ти си се пуснал при едно състезание и ти ми казваш, искаш ли аз съм ти с треньор на тебе? Да те тренирам, ще ми даваш примерно там някакви пари или цел да ти продам някакви препарати. И той реално момчето не е добре запознат с тези неща и говорим този, който иска младия треньор да тренира. И по принцип трябва да има опит според мен човек, нали?
Ами дори да имам опит, аз би го погледнал по малко по-различна гледна точка. Изключваме, нали, опцията някой да не разбира, да иска да се прави на треньор и само да изкара комерциалната част от взаимоотношенията. Изключваме го този опит, но дори и когато има един треньор опит, добрият състезател трябва да го види дали стила му на работа, визията, която догажда, ти подхожда на тебе. Защото той е примерно както във футбола. Сега не може и Барселона с нападателен футбол да вземат треньор, който е много добър в италианското катеначо и защитата и затворената игра. Трябва да търсиш треньор, който примерно тая визия ти е добре за тебе, за твоята анатомия, за твоята антропометрия и да намериш треньор, който като го видиш долу-горе как е работил, да видиш, че при тебе може да се случи ефект. Имаш преди да има точно пак, да не да има опит, да има други състезатели. Не, той може да имат и двамата опит. Примерно. Като състезател. Като състезатели, които изкарва. Mm-hmm. Примерно, Андреас Майк Менцер, който примерно е работил с Дориан Йейтс, с метода Heavy Duty и така нататък. Той няма как да е добър треньор на един атлет като флексуер с тънки кости, който няма толкова здрава физика. Ако го натисне да тренира толкова здраво, ще го контузи. Да. На този човек трябва да работят примерно на начина на Чарлз Глас. Метода точно, изолирано. Разбираш ли какво искам да ти кажа? Да си в тениса е по същия начин. Стилът ти на игра подхожда на треньора, който искаш да... Той може да разбира много. Обаче пък методите, които разбира, няма как да разбираш от всичко. Разбираш ли? Да. Стила, който си си направил, да ти подхожда на те. По същото е дори в музиката. Един музикант, който прави музика, той може да прави много добра музика за даден изпълнител. За друг изпълнител, музиката, която композира, да не му отива на пеенето. Да. По този начин трябва да се избира треньора. Нали ти си прав, че има много треньори, пък които са тотално гледаш само да изкарат пари. Масово такива. Да. И казвам, че ти даже идваше едно момче, да не се обижда сега като гледа видеото. И той ми каза, да, защото се разпознае. Той ми каза, аз другия месец на състезание, преди 20 дена. А преди да ми го кажа, аз му казвам, ти за другата година ли се готвиш? Викам, що са ти сега бързи препарати? Той казвам, не, сега на пети. Как на пети ти изобщо не ставаш за тогава? Еми така е, да. И го питам, кой ти е треньора? Няма значение. Аз... Те си ги крият, да. Да, не искам да го казвам. Те си ги крият, и аз му казвам, и добре. Значи това ти беше първият треньор, мина тези състезания, 21 години. Да, първият единственият треньор, аз освен Георги Георгиев. Да, и вече почваш сам да се готвиш. Да, той между другото ми каза само диетата. Да. Той ми каза диетата, никаква идея нямах от диета, каза ми само диетата, тренировките сам си ги направих. Четях за тренировки, някакви супер серии, сутрин кардио, вечер силова, после почнах дворазово да тренирам, разделих мускулите, кардио след двете тренировки, загубих много мускулна маса, почнах 84 кг, деца вика с вене по корема, 84 без химия, нали? Да. Доста килограми, това на 18 годишен са добри килограми, да. Нали? Не, и свърших 74, 10 кг за един месец смъкнах. Защо? Намалил си въглехидрата ли? Въглехидрати, да, спомням си до ден днешен да ми е. Защото аз си спомням първата с Румен Спецов. Значи за един месец, 42 дена имах преди състезанието и ти казвам, умрях от глад. Едни нули, едни такива без въглехидрати. Просто нямах търпение. Не исках изобщо даже да излизам. Исках да отида да се наям. Това ми беше първият спомен, нали, така от първо състезание. Не бяха нули, диетата ми беше сутрин увесени ядки, една трета пакет. Тогава имаше само едни увесени ядки, които се продаваха в държавните млекарници. Имаше държавни млекарници. 200 грама беше пакета, една трета пакет е 70 грама. Ядеше накиснат с вода, не сварен. Накиснат с вода, с лъжица мед, малка лъжица мед, 5 белтъка, 2 жълтъка. Това ми беше закуската. Втората закуска ми беше ябълка с доза протеин. Вече имаше протеин. Това вече ти казвам, 93-та ми беше първото състезание. Да. Не първото състезание, първото състезание, на което пазя диета. Преди това имах две състезания, но другите състезания бяха, звънят ти по телефона, има състезание след 5 дена. Айде! След това имаше много такива състезания. Не бяхме някаква кой знае каква форма, но пак се ядваше. И преди първата тренировка доза протеини на ябълка, после обяда беше 200 грама месо, салата и ориз, 70 грама или 100 грама ориз, някакво такова. Да. Второто ядене след втората тренировка отново
Не, второто ядене беше половин лукум, много бързи въглехидрати преди тренировка с половин кисело мляко. Това не те ли зареждат сега, каквото вече си запознат с гликоген? Много е грешно това. Да, много е грешно. Да. Да. След тренировка никакви въглехидрати, абсолютно никакви въглехидрати. Да. Отново много трябва грешно. Трябва да обратното, да? Да, много грешно, трябва да обратното. Да. Отгледнато, тогава не се е знаело. Значи при тренировка трябва да едеш въглехидрати, за да можеш да имаш енергия. Така беше логиката. Да, ама при тренировката ги издеш тия всичките въглехидрати, дигаш инсулина, той блокира растежния, не отделяш толкова растежен, не отделяш глюкагон, който гори, нали, мазнини. Обратното пък след тренировка, когато ти е отворен прозорец, да синтезираш гликоген, когато няма почти никакъв шанс тия въглехидрати да станат мазнини, ти стоиш гладен и не възстановяваш, и резултата е 10 кг мускулна маса за един месец на един млад организъм, нали? Да, не, да, изчистих се, да, но после загубих една мускулна маса, едни 5-6 кг мускулна маса, които не можах да върна. Не можах да върна, може би една година. Ами аз масово съм забелязал тук нашите културисти. Примерно виждам ги, когато са в основен период с едни 20-30 кг нагоре и така се стопяват за състезанието, че свалят 20-30 кг. Според тебе това правилно ли? Аз лично гледам да не свалям много килограми. Примерно ако съм в основен период, сега съм 140, ще сваля на 130, нали? Пак 10 кг, но ще гледам да запазя обемите. Много е грешно това. Много е грешно това. Защото съм ги виждал, примерно категория до 100 кг, когато са в основен период си 120 кг хора, дето са 130 даже. Изведнъж так свалят на 100 кг и се изглажда, според мен. Да, ти гориш мускулите, да. Значи има, аз съм ги писал на много места тия неща. Имах една статия в списанието на НСА, така за подготовка на състезатели, как различните категории по различен начин трябва да се готвят, особено за тежка категория. И едно от нещата беше, бях написал, че не могат да се смъкнат над определен процент килограми, защото смъквайки го над този процент, ти влизаш в катаболизъм. Влизайки в катаболизъм, гориш мускул. Гориш мускул, ти губиш плътност. И викаш, ти стават плоски. Ставаш плосък. А как според тебе да го компенсира това нещо, да няма тази загуба на мускулна маса? При мен аз сам си го разбрал, нали? Просто намалям въглехидрат, увеличавам, винаги увеличавам протеина. Ами, увеличавам протеина и така спирам да губя масата. Ами на първо място трябва да се направи точна преценка този човек за коя категория. Да. Първата стъпка, преди да тръгнеш в смятане на калории, замяна и така нататък. Първата стъпка е да прецениш, това става като направиш долу-горе измерване, колко мазнини имаш, колко белтък имаш, какво би се случило. Значи ти ако имаш мускули за 85 кг, а искаш да смъкнеш на 80, ти ще загубиш. Да. Някой си вика, да, аз ще смъкна, ще се издълбая. Не се издълбаш. Не се издълбаш, ставаш плосък. Мускула изглежда здрав, релефен, плътен, когато е в анаболизъм. Нали? Да. Такъв умерен анаболизъм, не да е в анаболизъм, нали, за основен период уводнен и прелял, но все пак анаболните процеси да надвишават катаболните процеси. Такъв да е свеж, да е плътен, вените абсолютно да са тонизирани, а не да изгладнял, като го видиш да ти идва да го нахрани. Да, има много хора на такава състезанието. Да, то ти не да му видиш, ей бати, такъв е як. Той дори лицето му изглежда изморено, не излъчва здрав. Да. И първото нещо е това, да прецениш категорията, да премериш колко долу-горе мазнини, колко бисаха се смъкнали и оттам нататък вече като знаеш, че трябва да се смъкнат 4-5 кг, пък в същото време, нали, ако се използват разни неща, се качва ти някаква мускулна маса, долу-горе го запознаваш този човек какво се случва и балансираш хранителния режим. Както ти викаш, протеин с въглехидрати, това е точно така и аз така съм го правил. Като виждам, че трябва да натисна с релефа да изгоря мазни, смъквам въглехидратите и дигам протеина, долу-горе да запазя, нали, калориите като цяло. И ако имам нужда да се чувствам отпаднал, просто при аз, когато ям малко повече риба, плюс цялото количество протеин, дето си ми е месото, примерно, и това си ме зарежда по някакъв начин добре, нали? Или просто сменя месото. Защото аз ям едотипно, примерно ям малко от телешко, примерно. Да. И доста ме зарежда добре, примерно. Като смениш с риба, ли? И като смена плоешкото с телешко. Ага. Или, примерно, като смениш източната, да.
в повечкото и добави още малко повече риба. Да. А мазнините според тебе как да се включат? Ами аз не съм ползвал мазнини, когато бях състезател. Да. Никакви мазнини. Като треньор? Ами не, мазнини като треньор не съм ползвал. Каквото има в храната сам. Да, в рибата да говори. Мазнините в рибата, да. Да, в рибата, ако има... Важни ли са на рибата? Важни са, да. Въглехидрата си е примерно рис, картофи, месото, там протеините. И полезните мазнини откъде ги добавиш? От сьомгата, да, и сьомга, някакви ядки могат да се включат. Не съм привърженик на фъстъчено масло и на други мазнини, които и са добавят. Аз също не го ям. Да, не съм фен на това нещо. Какви трябва да са според тебе пропорциите, нали? Мазнините много ли трябва да са или по-малко или... специално зависи от човека. Ами мазнините, примерно риба... поне през ден. Да. Риба поне през ден. Добре ми се отразявало скумрия, помазна сьомга, да, помазна риба. Имало е периоди, когато съм се готвил изключително само с риба. Бяха по-такива трудни финансови години. Най-евтината риба беше хек. Беше много достъпна и съм се готвил само на хек. Изключително лесно се освоява, много добра подготовка. Сега, ако ме накараш това нещо, не мога да го ям. Да. Смърди, ти казвам. Избаха ми на гости в общежитието, като са ми бъли приятели на гости. И викат деликатно, тук мирише на море. Какво море? Мирише на море. То не се трябва, смърди на риба. Не си готвил, няма, така е. И какво тръгна да казваш? Сега те питам дали, защото съм виждал прямо от други културисти, как готвят едни огромни количества риба и той може би заменя изцяло месото от риба, протеина, да, от риба. Дали това е добре, защото аз и това съм пробвал, но пак губя дълбочината при мен. Нещо, някакси задържам вода, един вид в... От рибата? Да. Ами рибата е много, много деликатен момент. Напоследък много рядко можеш да попаднеш на риба, която няма консерванти. Mm-hmm. Дори така замразена, прясна, ти е при самото вземане, доколкото знам, повечето едат талапия. Талапията за мен има консерванти. Да. Тя е... Точно за нея ти да, говоря съпроза. Консерванти, да. Ти за мен е много зле. И да, даже не ме захрана, чувствам се отпаднал такъв... Има консерванти, аз съм виждал в метро и така нататък, уж прясна риба. Те както е прясна, такива поръсват с разни неща, да не се развалят. Да, обаче тия да не се развалят, това са някакви препарати, които работят на ензими, на метаболизъм, както да, нали, да пречат на микроорганизмите да се развиват, те по този начин пречат и на обмяната ти. Това е биологично активно вещество, не е... Да. Просто консервант, което за тялото ти няма значение, има значение. И според мен е заради това. Аз седях много риба, защо ми беше хубава рибата, хранях се на 3 часа и тя се освояваше за 3 часа. Значи хека е задушение, хек с вода е месо, което се освоява за час, се освоява за час и половина. Докато ако ям телешкото му трябва 7 часа да се освои. Много бавно, аз става супер тежко. Става тежко и почва да се задува стомаха и почваме да получаваме този проблем с разширените стомаха. Да. Докато хека, час и половина-два, огладнява за следващото яне. За стомаха, поне аз какво правя, нали, понеже аз ям много големо количество храна. Да. И се старая, примерно в състезателен период, постоянно да правя вакууми. Да. И какво ще кажа за тези вакууми? И си усещам, че корема просто ми седи прибран, нали? Ами мене много ми харесва това вакуума, да. Но... Не мога да направя такъв вакуум, както да се, нали? Си стимулираш, но го. Вътрешно усещам, че мускулите се стягат. Да. И корема стои по-прибран, нали? Да. Ами харесвам го, не съм го правил, не го мога да го правя, но на първо място знам със сигурност, че е добре. За хора, които приемат по-големи количества. Да, добре и като визия добре, и като перисталтика, и като такова добре е това. Не е, не е нещо, което, нали... Просто го казвам, че нямам го навика, нямам го времето. Когато отново стана модерен, аз вече бях спрял и с състезание, и с всичко. Така че нямам как да съм. Добре, да се върнем пак на състезанията. Минават и състезанията вече 21-22, до кога се състезаваш? Ами Само в България се състезавал? Само едно състезание имам в чужбина. Значи най-доброто ми класиране на 23 години станах абсолютен републикански шампион на България. Това ми е най-доброто класиране.
от 90 кг. Нали, не бях много килограми, но за ония години имах така, като гледам и снимки и така нататък, много балансирана визия. Около 90 кг бях, нали, си бях запълнил категорията, балансирана физика, горна част, долна част, нали, краката дълбоки, нали, без дупки по тялото. Така, мисля, че формата ми е била много така добре за тогава. След това обаче, какво почна да се случва? Почнаха да влизат някакви уж модерни препарати, които четеме за тях, тремболони, мастерони, да. То всичко фалшиво от тях. Почна да идва растежен хормон и той е фалшив. Растежен хормон съм се слагал един руски уж синтетичен. То пригнил вътре човек, то ти излизат пъпки по гърба само яко, един болен стиж, не мога разве. И се салуташ, сега вика, какво става, пазе диета, не хоря на работа с по цял ден. Не мога да го изкарам, той е релеф човек, няма изкарване, той е релеф. А едно време, две-три неща, ама които са ти познати, свикнал си с тях, 2-3 години си се готвил, нали? Да, знаеш как ти. Да, знаеш как се. И това, като излязох от Турция, почнаха идват някакви състезатели да носят някакви неща и аз залитнах като един млад човек, който иска, ама сега ще стане по-добре, ще стане по-добре. И те почнаха годините да си вървят. Вървят и на 28 вече, нали, почнах си претеглих нещата и си казах, че това дете си го казахме и като тебе, като си говорихме. Значи аз на 28 години едва ли не още се боря за републиканска титла. Какво мога да очаквам да ми се случи? Да може ли това да ми е бъдещето? Защото всякът съм бил 20 годишен, едва ли не ще стана следващия Арнолд, ще отида на Олимпия. Всеки си го мисли, да, няма какво да се лъжиме. Вече на 28 години са, да, ти не оставаш нищо зад себе си, нямаш семейство, нямаш работа, нямаш нещо, с което утре да се издържаш. И тогава си ги задавах тия въпроси и пък тогава бяха дошли на мода новото химия. Не, докато бях по-млад, вземаш, но вземаш някакви умерени неща. Да. След това почнаха наистина много големи дози, които като човек, който разбира, нали, вече какво се случва, си знаеш, че някой ден ще трябва да се плати цената на това нещо. На цената на това нещо трябва да се плати и си кажеш дали тая цена си готов да я платиш и дали си струва да я платиш. Да. И това беше втория, нали, довод, който ме накара да се откажа. Да. И продължих като треньор. Продължих като треньор, вече си бях направил магазина за добавки, нали, и така ги съчетах нещата. Добавките от България тук ли се правиха или от чужбина се внася всичко? Кои? Ми, тези, които си продавал ти, да. От чужбина. Тогава почнахме да вкарваме Оптимум от САЩ. Тя бяха само в САЩ, той коренно различен беше пазара, сегмента. Нямаше европейски дистрибутори. Си бяхме дистрибутори на Оптимум за България, такива ексклюзивни. Нали, по-лесен беше бизнесът тогава с добавки. Нали, колкото и да е, ни ексклюзивни права ти пазят. Пазят ти. София ти беше магазин първи? Да, тук на Евлоги Георгиев, да. Не Влоги Георгиев. Аз като студент още на 19 дойдох да живея в София и от тогава си останах. От тогава, да. Добавките започваш в магазина, сами ли си търсиш хората или които да тренираш? Или те те намираха като човек, който се състезавал? Ами аз още докато се състезавах, почнах да тренирам приятели. Да. Още докато се състезах, нали, съм имал, мога смело да кажа, че с по-голямата част от българските състезатели, които са били и после треньори, са били състезатели при мен. Аз не знам дали го казах, това дето в началото си говорихме, че си от няколко поколения, нали? Да, няколко в твоето поколение, на Митко Димитров, на моето поколение и сегашните състезатели, наистина ще се допитват от тебе, нали? Ами сега вече по-съм се оттеглил, по-съм се дистанцирал, не мога толкова да отделям и се чувствам, как да се каже, изхабен с състезателна дейност. Има момент, в който човек го вижда, нали, и казва, нямам повече какво да дам. Разбираш ли, нямаш какво да дадеш и като мотивация, губиш мотивация да правиш това нещо. Сега съм се насочил по-скоро към знанията, които имам, по максимален начин да ги направя, да са достъпни за масовия човек с правилните средства, с правилната методика, той да се подобрява здравето, нали, не толкова специализирано, но всякакъв тип хора да тренират максимално ефективно, да изглеждат добре, да се чувстват добре и да са здрави. Това е което ми е в момента, нали, като нещо, което ме радва и прави. И затова имам докторантура в НСА, нали, в тая насока, спорт за здраве, масов спорт.
нали, правя вече връзката, която ми е помогнала естествено състезателния бодибилдинг, да направя към масовия спорт. Да. То по принцип всеки спорт е така. Формула 1 се експериментира, правят са разни неща, нали, после да се приложат в... Те хората май вече целят точно към това. Да. Е, винаги ще има състезатели. Винаги добре, нали, да изглеждат не толкова мускулести, а по-скоро да имат една добра визия, такава, която е нормална. И да са жизнени, да. И да са жизнени. А времето... Не се търсят те обеми, като примерно на времето. Абе да ти кажа когато честно... Когато е било моето време, нали, или твоето там, тогава, нали, всеки искаш изглежда по-мускулест. Ама, по... всек... ама не, не си прав, ръката, не си прав. Не си прав, защото времето, когато едно време бяхме много мускулисти, си мислехме, че сме много мускулисти, сега едва ли не манекените са така. Много са се сменили представата, какво значи мускулест. Аз едно време с 90 кг ставам абсолютен шампион. Разбираш ли, много хора на моя ръст с 84-5 кг са ставали шампиони на България. Сега на човек на 77-78 да тежи 85 кг, че той си е манекен. Не, имам правит, ми казват, примерно, да направя на някой хранителен режим или нещо от сорта, той ми каза, аз не искам да изглеждам като теб. Е, ма ти нали? Си вече да, на друго място. Не ги... Не иска така е слабичи, да бъде нормално. Да, но не е както... Не е в смисъл да не искат мускули. Дори напротив, сега забелязвам, че е много модерно, много така възприемчиво, дори и сред жени и така нататък, мъжете да си имат мускули. Не само да са оформени, да имат мускули, да, да има мръв, където се казва, разбираш ли, да излъчва мъжка визия, нали, тип скалата и така нататък, не само преса и леко оформени гърди. Наистина го забелязвам и защото откакто с едната зала си я давах под найем, другата откакто я продавах, така се завъртам по някакви зали. Много младежи има, които тренират и искат да са здрави. Тук имаше един период, в който не виждах млади хора по залата. Ма сега виждам такива по на 16-18 години. О, сега е пълно, не знам да, как. Да, пълно е, да. За последните 2-3 години да. Се напълниха постоянно с малки такива. Да, напълни са с младите, малките го припознаха спорта и са кефят между другото. Да. И това много, много ме радва, нали? Важно е да бъдем тези хората с опит, които сме, да бъдем разумни, да им дадем правилна насока, нали, с тренировки, с съзнание, нали, да могат да останат в залата и да получат само положителните неща, да които се стимулират. Да. Като човек, който е така навътре в добавките, занимава с това нещо, според те важни са добавките за възстановяването изобщо. Изключително важни са. Цялата им употреба за мен също са много важни. Аз преди бях много скептичен. Аз не съм ползвал добавки предишните години, но изобщо никакви. Дори и протеин. Да. Само на стори ги съм го карал. Важни са много са. Но в последните 3-4 години ползвам много добавки. Нали? Всяко витамини, там протеини, каквото и да. И имам чувство, че много ми помага. Нали? Просто хем стоя обемен, повишавам обемите, качеството на мускулатурата се повишава. И много така бързо се възстановявам. Добавките, първо, това е, че те не са толкова ефективни като стероиди. Значи стероиди са лекарства. Да. Там, каквото и да правиш, те ти влизат грубо в ендокринната система и правят промени. Щеш, не щеш, правят промени, нали? Да. Ако не ги вземаш правилно, тия промени, които ги правят, са много повече в негативната зона, нали? Да. Докато добавките са да ти помогнат определени процеси, но тялото ти да почне да се справя с тях. И трябва наистина много знания, много точна прецепка. Ти какво искаш да направиш? Сега има хора, той не яде въглехидрати, не яде мазнини, взема нещо да дигне тестостерона и тренировката му не е за стимулиране на тестостерона. Ами тая добавка няма да ти дигне тестостерона. Значи и тренировката трябва да е в зоната за повишена тестостерона, и хранителните вещества, метаболитните процеси, които се случват, трябва да са подготвени за това. И тогава вече като вземеш неща, които стимулират тестостерона, се случат. Нали, няма как да се случат. Или пък едеш безразборно и пък вземаш добавка вечер за растежния хормон. Няма как да стане. Тя кръвната ти захар не е стабилна, въглехидратите са ти много, ти да искаш да стимулираш растежния хормон. И трябва да са подбрани. Това им е силата. И както едно време и аз не бях много голям фен на добавките, преди да почна да се занимавам с тях. И един приятел ми каза, да, вика, те не са толкова ефективни като стероидите. Примерно, дори да имат 5% от ефективността на стероидите. Но ти ако искаш да станеш шампион,
оттам 5%, оттам 2%, оттам 3% и следващия момент си победил той с 5% или с 10%, който е за тебе. Абсолютно, в крайна сметка ти се бори за тия 5%, които да те отличат от, тоя, от другия. Да. А пък за хора, които не вземат стероиди, просто там няма какво да ги коментираме, дали са полезни или не са полезни. Аз казвам във видеята ми, не само хора, които спортуват, че трябва да ги вземат, и хора, които не спортуват пак, нали? Да. Протеини, там, глутамини, пак се помага за възстановяването. Да. Витамините пък, да не говорим, нали? Да. Спомагат за имунната система. Еми те добавките дори и по закон са разделени малко. Има такива, които са за спортисти и такива, които изрично пише, че не са само за спортисти. Нали? Те са си за... Да. Аз, Бог да го прости, с Иван Абаджиев бях говорил и с него си говорихме за добавките. И той беше изключително така, как да кажа, позитивно настроен към добавките. И той вика... Младежите, на нас ли говорят? Снимаме тук сега. И той, нали, така ми беше казал едно време, ако е имало домати, които не са хибриди, не са форсирани да растат. Да растат за две седмици вместо за два месеца, пилешкото, ако примерно едно пиле за една година става пиле за ярене, сега става за 20 дни, нали, се сещаш какво има в него и в този домат какво има. Значи, това дето го пише по таблиците, които са от преди 100 години, че в доматито има ери колко си витамини, ери какво си. Това го няма в тия домати, където ги едеме сега. Да. Затова, примерно, витамини, микроелементи и така нататък, той ми каза, въобще не ги чети какво има като хранителна стойност, а всичко го смятай, че трябва да го добавиш отвън. Да. Не ги смятай, че ги има в храната. Да. Не ги смятай, че може ги има. Може би е така, да. Да. Лично в пилешкото, не го чувствам добре това пилешко. Какво има в това пилешко, не знам. Седам не ям нищо. Обаче ям ли пилешко, по-различно, нали? Като храна. Както го усетиш, да. Да. Както го... По принцип, когато човек е в състезателна форма, напреднал е такава подготовка, много се усеща и много се усеща тия храната, неща. Храната, да, храната да. Се усеща много. Дори един и същи човек, ако не съм на режим, нищо не усеща. Да. Не знаеш какво значи, нищо не усеща. Да, знам. Дали ще ям рис, дали ще ям овес, дали ще ям картоф, дали ще ям хляб, почти не е едно и също. Да. Когато си на така изпилена диета, нали, на точно всичко такова, аз овесен ядки не мога да ям сега. Не му са ми страшно слаби като гликемичен индекс. И при мен е същата да. Работа. Значи това за хора, особено ти, все пак 100 кг на тялото ми иска гориво. Това гориво от овесени тятки е за жени с извинение. Да, да. Това е мощен двигател, не мога го храниш с малко октаново число. Тебе ти трябват по-високо да. Калорийно гориво. От бяло рис нагоре. Това ми да, е при мен. Да. Да, от бяло. Някой път ари и картофки, ама такива с повече сол, топли, защото топлите въглехидрати, нали, по-добре се освояват, по-бързо влизат и по-добре зареждат, не знам, сигурно и ти си го установил. Да, ами аз нямам само рис. Но като е топъл е по-добре, като е топъл. Да, като е топъл влиза, веднага направо усещаш как почваш да растеш като гъва. А като треньор, какви, примерно, хранителен режим за маса, какви са периодите? Първо се изгражда мускулна маса или... Казвам го, защото гледам постоянно в YouTube и има такива видеа, които казват, примерно, аз на нашите клиенти казвам, отслабнете първо и след това, като отслабнете, тогава ще почнем да градим мускули, което за мен не е правило. Нали, първо се прави основен период, който да покачиме мускулната маса и след това да имаме това го правиш ти, защото си тежък, а някой ако иска да е 80 кг. Ми това те питам тебе, да. Според тебе как е? Много зависи от категорията, която иска да е. Не говорим за състезатели, говорим за всякакъв тип хора. Тогава добре, тогава зависи той как иска да изглежда, ако не говорим като състезатели. Нормален човек го виждаме, примерно той с подкожни мазнини, примерно иска да си остане 80 кг, обаче да натрупа мускули. Дали да отслабне до 70 и оттам да почне да трупа мускулна маса, която ще бъде по-чиста, защото той ще изгорил вече под кожните мазнини, или да стане 90 и оттам да почне да сваля надолу? Ами не, за обикновения човек не ги препоръчвам да има качване и смъкване. Да. За обикновения човек. За обикновения човек, който не гони състезателно тегло, ако иска да качи, ако иска да качи, нали, килограми, ако е по-слабичък и иска да качи, там да, може да даде приоритет в качването,
Да. Нали, дава се приоритет в качването, зависимост какъв му е метаболизма, калорийния баланс, грубо, нали, без да сме маняци на кутиите на грамажите, между 10 и 15% да е над калорийния разход, такъв да се качва, но не е такова грубо да качва, защото пък това грубото качване, после пък трябва да чисти за него. Да. Идеята е той да качи една мускулна маса и да поддържа едни мазнини, които във времето те ще са му така. Защото обикновеният човек, той няма 200 седмици, които да е на състезание, да е в топ форма. Той те се казва сутрин, днеска, утре, след... Да, трябва да е постоянно един и същ. Да. Затова програмата му се прави още от самото начало, така баланс, баланс, докато се намери, примерно след една година, да е това, което иска да бъде. Да. Ако трябва да качи 7 кг, той да ги качва, но нали, без да, да качи 15 мазнини, после да идва да има нужда да ги смъква. Нали, да си ги качва тия килограми, но без да има такъв рязък. Да. Когато е състезател, там вече са други нещата. Когато е състезател, може да има нужда от основен период да качи килограми. Когато сваля категория, може да има без да иска да качва килограми. Примерно като сме били като съм работил с Христомир и с Радо, нали, те си запълваха категориите, в които се състезаваха. Там нямаше основен период такъв да качваш. Защото това, ти ако качиш, то ще ти е само в минус. После ще трябва да ги смъкваш, тия килограми, като ги смъкнеш, няма да са ти добре. Другото, което е тая категория в момента модерната, която е менс физик. Много е харесвам. И аз много я харесвам, но там е точно по този начин. Там даже той е първия, как се казва, с брадичката. Да, забравя. Аз му гледам подготовката, той даже в основен период е по-малко мускулна маса, отколкото на състезание. Не знам дали го забеляза. Точно едно време долу-горе никак се готвехме. Основният период и започването на стимулиране и така да се каже с препарати, само в състезателния период. В основния период не се прави, защото да го няма този анаболизъм от препаратите, плюс анаболизъм от храната. Защото ти после, ако ги не можеш да си толкова твърд за състезание. Затова анаболизъм от препаратите ги вкарваш само в преди състезание да може да си твърд. Разбираш ли? Да. Така на 99% не съм запознат, но аз ако съм треньор в тази категория в момента, така би го направил. Основен период, само от нали, хранене и тренировки и добавки и вече като започни състезателния период, стимулирането само тогава. Да. Примерно с Христомир така сме правили тогава. Нали, да. За да можеш да имаш този твърд вид на сцената. През останалото време... Да. Гена важен ли, както всички казват, гена, нали? Нали, той трябва да има ген и при мен ми казвам, ти имаш ген, да, обаче аз съм се потрудил много за да бъдам. Не говорим за това, дали не трябва да се трудиш, но е много важен, гена. Дори всеки казва трудолюбие. Черното петно на бодибилдинга е точно от хора, които нямат гени, се опитват да го направят. Знам много такива момчета и мои познати тренирали са при мен в залата. Ти му казваш, нямаш ген за това нещо. Той обаче натиска се с повече химия, повече глад, така нататък и в един момент той получава, от някъде избива, или от химията му идва много, или глада му идва много, или се контузва нещо. Ти го виждаш, не е за този спорт, човек, не е за този спорт. Тренирай! Във всеки един случай тренировките, храненето правилното ще направи да изглеждаш по-добре. Но няма никога да си достатъчно конкурентен и добър, като някой, който има ген. И точно форсирането на хора, които нямат ген, на всяка цена да станат добри, се получава това да има лошо име и да кажат от бодибилдинга става това. Няма как да стане. Сега аз да не ставам за бокс, да отида да се бия на бокс и мен ще му убиват от бой и ще кажат, той от бокса направят ти голата. Е така, ми ще ме направят, като не ставам за тая работа, как няма да ме направят. Не е ли така? Така. Другото, ще те питам, нали храната, ясно, а тренировките? И между другото, колко е една подготовка за състезание, както каза състезателен? С един състезателен период, колко е дълъг? Примерно 12, 13, 15 седмици? За... Подготовка на състезание. Пак зависи от категорията. Сега тежките категории, така... И ти одобряваш ли това, примерно, свършите състезанието и той вече си нормален човек.
отива си, яде си, пие си, тренира си. Ако човек, който иска да занимава с това нещо, дали трябва да пази постоянно някакъв режим, после да му бъде по-лесно със да... Със сигурност, задължително трябва да пази постоянно режим. Да, защото аз... Задължително кажа, трябва да пази постоянно режим. Сега, може да, нали, да, да, си позволиш да се позволи нещо, нали, от социална гледна точка, събереш се с приятели, не да стоиш като аскет такъв да, на, да. Настрани, нали, това е несериозно. Примерно стрикното, което е състезателно и там 12-14 седмици или колко? Значи диета в отрицателен калориен баланс не може да се пази много дълго, защото тялото почва да смъква обмяната. Да. Постоянно да си на отрицателни калории, тялото усеща, че ще се изхъби и то намалява метаболизма, за да предпази тялото от загуба на мускулна маса и така нататък, защото не получава достатъчно калории, което да държи обмяната. Какво значи това? Ако обичам да правя аналогия с двигателите, тялото, ако види, че му даваш по-малко гориво, то намалява кубиците на двигателя, за да не може да харчи по-малко, за да може да оцелее. Обаче това намаляване на кубиците в следващия момент да прави по-малък, по-свит, по-мек, защото ти не можеш, нямаш тая обмяна вече. Така че различните хора различно време могат да издържат и зависи колко отрицателни са калориите, колко по-малко са от тия, които изразходваш, но повече от 12 седмици тялото не може да бъде в отрицателен калориен баланс. Обмяната обаче може да се вдига, могат да се вземат разни препарати, нали, които дигат обмяната. Ти дори можеш последния месец да дигаш калориите, аз съм го правил много пъти така. Дигайки калориите, дигайки разни препарати, които ми дигат обмяната, аз ставам по-релефен, а въпреки че калориите ми скачат. Да, така че това много зависи от категорията, която се пази, резултатите, които искат да се постигнат. Сега един 80 кг човек няма как да го направи това, дето ти го казвам, но ако е един тежка категория човек, мога да го направи. Значи аз съм чел за Рони Колман, той на състезание е най-тежък. Кевин Леврон по същия начин. Да. На състезания са най-тежки. Защо? Защото тогава, нали, почват да се захранват. Захранват. Да. Аз между другото съм забелязал за състезателите да вън. И точно с това исках да работя с чужестранен треньор. Аз ги виждам как три дена ядат, ама се цепват от ядене. Аз, нали, ям там един ориз. И те ядат му огромни, примерно, количество сладко. Не знам защо. И, примерно, аз го виждам петък. Състезанието е събота. Да. Петък е един човек, в събота е различен човек. За една вечер той се обезводнява. Дори питах там различни хора какви диуретици мога да ползвам. Венозно ли ги ползват, как ги ползват, защото с хапчета това няма да стане. Аз съм отишъл в аптеката и казвам, искам най-бързия диуретик възможен, който иде. И тя ми дава най-бързия възможен. Дори ми казва, ти ще припаднеш, ако вземеш по-голяма доза. Да. Обаче аз от препаратите примерно не припадам. Беше ми станало лошо. Говоря, например, за 200 мг. Това какво беше, бе? Ласикс. Фурентрил, да. Много. Имах чувство, че стъпвам по облаците. Така се чувства. Но пак не става това нещо. Той на следващия ден, примерно чужестранния състезател, изглежда по различен начин. Отиваме на състезание и аз виждам, примерно, съм с парухи, виждаме някакво момче на 100 кг и виждаме едно момче по потник, тренира с нас в залата в фитнеса. И казвам, това сигурно няма излиза, викам сигурно някакъв такъв. На другия ден стана на 100 кг първи. Как се го направи? От Полша беше момчето. Ами, как стана? Това не знам. По принцип, ти знаеш, с захранването, с разпределението, къде са въглехидратите, къде е водата, то това е много по-мощен фактор за обезводняване, отколкото самия диуретик. Защото диуретика нищо не може да направи, освен да ти махне водата. Да. Докато играта с въглехидрати, с минерали и с вода, къде да бъдат, то това те обезводнява и те прави по-здрав. Да. Ти да не загубиш тая вода, да я пренесеш и да я сложиш там, където искаш да бъде. Защото от фурантрила изпекаеш ли я, то е ясно, ще станеш по-чиса, ама... Да, но и губиш детайлите. Губиш ти да, защото аз предишните години пробвах с диуретиците, обаче губа детайлите. Сега с много малко диуретик, детайлите по-стоят и стоят по-обемен, нали? Ами имаш и едно време, нали, не съм запознат, бях чел тогава вече. Бях почнал така да излизам от тия неща. Някакви плазморазширители съм чувал, че вземат такива, които ти правят, има нещо, сигурен, които правят по-голям обем на кръвта за сметка на, да, на телесните. Сега това са някакви неща.
Да, дето може да си гадаваме само. Може да си гадаваме, да. За обезводняването, какво ще кажеш? Това ми е много, много чужда. Всички казват, че това е, нали, най-специфичното. Значи първо, това ми е много слабо място като треньор. Признавам го, защото... Може би всеки организъм е различно. Не аз да ти кажа защо не искам да влизам там, защото е най-опасната част. Това е най-опасната част и наистина там е много рискова зона и не съм смял никога да достигам до крайност с хората, с които съм работил. Да. И това по принцип последните дни, последните обезводняването никога не съм така претендирал, че ми е силната част, защото имаме ни граници, които не мога да ги мина. Не бих дал на някой нещо да направи, което не искам аз да го направя. И тук искам да отворя една скоба, но много ми е странно как някой е треньор, а в същото време той има нужда от треньор. Разбираш, има мост. Или пък нещо друго. Някой е треньор, много разбира, ама той пък сам себе си не мога да се направи. Да. Това някакси не мога да го асимилирам. Значи ти като си треньор и мога му кажеш на това момче до тебе, което ти вярва, какво да направиш, смело да експериментираш с него. А в следващия момент ти питаш някой друг, де ти има повече опит и почваш, ще ми кажеш ли сега как да стане това. Чай сега, ти знаеш или не знаеш? Сега окей, винаги имаш мнение отстрани, ама тук почваме за това, дето говорихме в началото. Треньорите, някаква голяма част от тях са само да изкарат едни пари да ти продадат нещо. Да. Нали? И следващия момент, сега този треньор, ако знае, че прави хубави неща, програмите са му хубави, ценен е със съветите си, обича го този спорт, е добре, поне са понаправи малко така да... Да изглежда. Нали? Разбрах ти. Да, сега, или си правиш експерименти със здравето на хората. Да. Ти ако не си сигурен, че това е, нали, окей, което го даваш, нали, да се взема, как имаш сърце да им го дадеш на тях? Така е. Така е, в тая връзка, нали, аз не съм бил сигурен никога, нали, в работата на, нали, с диуретици, как, защо, и не съм стигал крайности и не искам така да влизам в тая материя. Добре. А за стероидите, примерно в състезателен период, бързи или бавни стероиди се използват или зависи пак от човека? Ами то няма такова голямо значение. Това няма голямо значение, само искам да кажа, че бързи или бавни... Аз лично задържам много вода. Може би е до организъм. Аз лично взема ли бавен продукт, такъв е на тази спинак? И задържам супер много вода, не знам какво така. Ими някой пък казва, че обратното, някой пък от бързите задържат вода, защото пък има много големи пикове, тялото реагира с кортизол, с ароматизация. То много не може така да се каже, защото пък е много, много специфично. Само ще кажа едно, че дали е бърз или бавен, при културисти и при спортисти е коренно различно. Защото ако се дава един полуживот на един бавен тестостеронов енатат, той при спортисти метаболизира много по-бързо, защото тая кръв за един човек, който дига пулс и така нататък, нали се сеща колко по-бързо минава през черен дроб и циркулира. Да. Нашата кръв минава през черния дроб, през органите, през жлезите, няколко пъти по-бързо, отколкото на един човек, който не спортува. Mm-hmm. Значи ти на един невен, ритъм, колко ти е по-голям пулса като цяло и колко повече се завъртява тая кръв, еми то това е полуживота. Колко пъти тая кръв ще се завърти през черен троп и бъбреци и така нататък. Така че бърз, бавен, при нас мога да ти кажа, че един етап не е на 2-3 седмици. Както го дават, ами мога да е на 4-5 дена и на 10 дена. Да. Просто като основа. Да, да. И има някои препарати, които работят като бързи по-добре, някои като бързи не работят толкова добре. Да. Също. За тренболон ацетата, какво ще кажеш? Ими точно щях да ти дам пример. Тренболон ацетата, при някой примерно тренболон ацетата е много бърз и много силно удря ендокринната система и за тия хора не е добър. За тях е по-добър хексабензил карбонат, защото е по-бавен, по-плавно идва, нали, усвояването. Така специфично е, не можеш да обобщиш. Не можеш да обобщиш. Да. Хубавото на бавните е, че на бързите, че можеш да бързо да смениш и да влезеш от един в друг. Да. Примерно днеска си на Ерик, кой си препарат? Преценил си, че той не е добър за тебе. Искаш да го смениш или нещо друго се е случило, днеска като го спреш, утре вече другия той работи. Да.
Аз понеже сега работя с Мауро Саси, той е от Ямамото, не знам ли. Да, знам го, да. Ако ти кажа каква система ми беше направил за стероидите, няма повярваш. Аз му как то човек, какво ми е написал? Примерно, един ден вземам метан, другия ден вземам анадрол, третия ден вземам анавар, четвъртия ден вземам стромба. На дни, така. Аз викам, аз ще изляза 150 кг праседик с тая негова система, дето. И се отказах да я правя, защото аз си познавам тялото и просто нямаше как да стане. За храната, въртенето на въглехидратите, според тебе в състезателен период. Ами има при хора им е добре. Има при хора им е добре въглехидратите. Аз въртя при мен е доста добре. Да, има хора при въртенето им е добре. На мен се е случвало да е добре, но в много случаи при мен вече не работи така добре. Защото кръвната захар почва да бяга нагоре-надолу, почва да бягат глюкагон и инсулин. При мен, като си набараме ни въглехидрати, точната доза, нали, да знам колко след тренировка, колко сутрин, да си хвана прозорците, да ми балансират правилно дневния режим, ми се получава по-добре. Но е имало моменти, когато с ротация на въглехидратите пък се получава. В дните, в които не ям въглехидрати, супер много чисти мазнини, не дигам никакъв инсулин, глюкагона е висок. Тялото, има моменти, когато тялото много лесно, то нали това са... Това се моделира, а има моменти, когато тялото много лесно се наручава да гори мазнини. И тая ротация действа много добре. А има моменти, когато спреш въглехидратите, тялото не е научено, не е моделирано да гори мазнини и се сриваш, разбираш, да, като нямаш въглехидрати. Но, примерно, аз как я правя тая моделация? Примерно, напълнил съм депата с гликоген и аз съм добре, там един ден от нищото нула. Нула въглехидрати. Както примерно си яме е така, даже и обща храна, изведнъж нула. Да. Имам гликоген, аз няма как да изпадна в катаболизъм. И така, так почвам да пускам по 1-2 дни такива в седмицата на тотални нули. После вече почвам да се намествам въглехидратите. Обаче ти аз като ги пусна на тия тотални нули и тялото ми почва да се подготвя да използва мазнини като източник. И почвам вече да ги нагласявам един ден много високи в почивния ден, защото ти знаеш, когато ни тренираш, поне аз съм така, когато ни тренирам, ти се спи, нали, за да синтезираш добри количества гликоген, не трябва да пиеш кафе, нали, трябва да всичко да може да влезе където трябва, защото пиеш ли кафе, пак почва да се объркват нещата. И така лека по лека си ги на... Друг път ми се е случвало, пробвам се, не мога. Почвам да се свивам, нямам ли въглехидрати, нямам достатъчно кръвна захар и веднага кортизола почва да надвишава. То има много голямо значение, като въртиш въглехидратите в зареждащия ден, на какви въглехидрати си, на колко, нали, колко въртиш. Това зависи от организма. Много неща трябва да се вземат. Метаболизма, нали? Как разглежда нещата. Да, но в крайна сметка тия разговори тук и за тренировките, и за химията, и за храненето, да дадем някакви опорни точки, някакви теми за размисъл, хората, нали, да им провокираме мисленията. Какви да бъдат тренировките? И по-скоро кардиото, да кажем, важно ли кардиото и доколко е важно то? Прямо кардиото... Е добре тренировките, да наблягаме на тренировките. Ами кардио, ако нямаш да гориш мазнини, аз съм забелявал много хора, те нямат мазнини да горят. Те са им останали, кожата им тънка, тя им останала тънка кожата, те правят кардио. То е безмислено за мен това. Да. То е безмислено. Няма никакъв смисъл ти, ако нямаш мазнини, да правиш кардио. Задържат вода, обаче за задържането на вода, мога малко да натисна с тренировката. Да. Имам преди, както аз правя по две тренировки, сутрин и вечер, аз нямам нужда от много кардио. Аз много хора знам, които не правят кардио. Аз не правя кардио никога. Нали, сега, преди като бях състезател, да, сега, примерно, ми се е случило, когато влизам в много добра форма и пак не правя кардио. Да. Нямам кардио, не съм... А като кардиоред, какво би посъветвал? Ами, като кардиоред... За състезатели говорим. Колелото е хубаво, чисти бедрата. Да. Аз съм го правил зависимост в кой ден ми се пада, каква тренировка, кога е бедрата и така нататък. За бедрата и хорене на пътека също много добре се отразява. Това го бях чел Дориан да го прави. Правил съм го, много добре ми се отразява бързо ходене. Mm-hmm. Бързо ходене, но не в пътека. Да. Не на пътека, в парк или на стадион, да. Но наистина бързо ходене, като си погледнеш пулса, така да минава 100-110. Така 30-40 минути за бързо. Не става, защото пръстите ми просто гръмват. Аз съм явно много тежък и просто не става. Да, аз съм го правил, съм бил 90 на килограм.
Да. Добре. И може да стоим край на видеото, защото и батерията ще падне. Ако имате въпроси към момчил, ще оставя социалните му мрежи. Може да последвате и мен в социалните мрежи, да се абонирате за канала за още подобни видеа. И ако имате въпроси, оставете някакви коментари отдолу под видеото. Най-добре, да. Да, и ще се радваме да направим пак някакво видео, дори да отговорим на вашите коментари и да допълним още неща. Това е от нас и до следващия път. Чао! Чао!